Малко туристи и забавени плащания по програмата за настаняване на бежанци от Украина. В Слънчев бряг хотелиери обмислят варианти за намаляване на разходите и заплашват, че ако не получат средства по сметките си, ще се наложи да изведат десетки майки с деца от базите си. Свършени не само търпението, свършиха и парите, което е много важно. Особено за колегите, които решиха да продължат програмата с 10 и 15 лева, въобще не са платени на средства за месец май, а отделно за втората програма от 1 юни, месец юни също не е платен. Всички искат да ядат, всички искат някакъв сервис, обслужване, обаче заплати хора не получават. При нас камара служащи напуснаха, просто нямах с какво да им платим. Липсата на навременна държавна подкрепа за хотелиерите притеснява и украинските граждани, настанени в бази в Слънчев бряг. Хорошее проживание, условия просто шикарни. Условията тук много ни харесват. Не знам къде ще отидем, ако се наложи да напуснем хотела. Дъщеря ми е малка, вижда морето за първи път и е много щастлива да е тук. Здесь находимся, потому что нахождение в Украине еще довольно опасно. В нашата страна положението е много опасно. Нужно ни убежище тук. Просто няма къде да отидем. Благодаря на България с цялото си сърце. Това са майки с деца. Едни се опитват, нали, да захванат работа, други пък няма как кой да им гледа децата. Просто надяваме се час по-скоро да се за май да се изчистят, нали, задълженията. Утре хотелиери от Слънчев бряг организират протест при входа на Равда, на главния път Бургас-Варна. Очаква се демонстрацията да премине с кратко предупредително затваряне на главната отсечка.